Здравейте хора, аз съм Екшоба Юти и ето нощи не съм качва клипи и да се ще дръпя нови, защото няма какво да правя 12 часа, 11:56. Не се съм лежал и спал, да, станал. И да видим, това видео ще е много прекрасно и ще играем по Draft Simulator. Ще избера информацията. Напоследък ми западнаха много добри карти. Ето 4-3-3-3 и 4-3-3. Ще вземем 4-3-3-3. Защото знаете какво ни се падна тогава. И сега. И сега, приятели. Курзала ни се предлага много перфектно. Ама тия не се знае. Взимаме си Курзала на капитан отбор. Да започваме резервите. Джанлуиджи Буфон 100% ще го вземем тук. Или от Таменди. Джанлуиджи Буфон. Ако нямаме хубав вратар, ето ни го вратар. Игуин в миналите клипове ми се предложи един-два пъти. Да. Забелето си взимам в този случай Фелейни. Добри играчи ми се палят напоследък. Само че тук нищо хубаво. Тук Петър Чех имаме втори вратар, но няма да ни трябва, защото може да се Мюллер и ще ни върши много повече работа. Фазил или Хасан. Много добри карти ни спадаха тук. Кой да вземем? Тия всичките са еднакви по оверол, а изюме Хасан. Имам доста време, така че ще отварям и малко пак обърнинг. Върмелен, взимаме си го, защото от Барса. Бобо. Или Бенетия, защото да се свърза с Буфон някой. Защитник поне. Имаме 4 информ карти. И кой да вземе от всички тях? Имаме нападател централен, имаме вратар. Ще вземем Стиндъл. Това е тук. И тук ми се пада Трап или Адурис. Кой да изберем? Ами Адурис избираме тук. Един последния защитник, кой ни се пада? Джереми Менес. Взимаме си го. Взимаме сега вратар. Петър Чех, втори път, няма да вместиме. Тер Стеген ни се пада. Тер Стеген. Имаме си бомби на играта. Добре, защитника. Кой ще бъде? Серджио Рамос. Ето един играч. Серджио Рамос. Естествено хора. Тук е нищо хубаво. И аз чакайте. Германът. Ето това, за да се свързва с Тер Стеген. Добре, да видим тук. Хора! Получавам вече. Много добри карти, много. Фернандиньо. Взимаме ли се в Фернандиньо? Или Санти Козаро? Да вземем Санти Козаро. И Ферландо ни се пада. И Реймси. Реймси взимаме да се свързва с Санти. Франческо Тоти, Кристиано Роналдо ни се пада в този миг. Кристиано Роналдо. Взимаме Кристиано Роналдо, естествено. Поудяваме хора. Играчите ни са бомба. Ако беше Меси тук. Ето играч, който ще намерим и затвориш Кристиано Роналдо. И последният тук. Сега ще направим още един драфт. Това са играчите ни от този драфт. Виждате какво ни се падна бати кефа. И сега ще играем пак да FIFA 16. Нов драфт. Избираме схема. Естествено. Не виждаме хубава схема. Има 4-2-3-1. 2. Взимаме го. Хора.
играте с тия качват много. Виждате, това случва ли се? Това случва ли се? Лукако, ето е. Марк Барт. Забравих вече почваме от тук. Тук избираме. Дани пак ни се падва. Дани пак ни се пада. Но пренебрегваме Дани и взимаме Загоев от ЦСКА Москва. Дуглас Коста, един добър играч от Бар Мюнхен, много добър. Матьо, ето това е моят отбор. Това е моят отбор. Или Матьо в резервите, братике. Неймар! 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 Неймар Джуниор! Неймар Джуниор, хора! Не, извинете само. Върна се, приятели. Неймар, видях се ли се падна Неймар Джуниор. Уаа! Мисли, че се падна Леон Хабрис, ама няма такъв шанс. Уоу! Сваля се слушалките. What the fuck? Хора. Получавам просто робен. Може да чуете малко шум, да се става, спирам. Сега. Върнах се, видях какви играчи се падат. Тук нищо. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Мартял. Холивич. Халевич. Бонучи. Бонучи. Или. Не, Бонучи е повече оверал. Така. Джу. Чакай заедно. Добре, това не е рано. Хора. Хора. Не знаете какво е изживяването тук. Джарди Гомес. Хемски. Хемикс. Какво е тая? Хамсик. Матуиди. Или Лебо. Матуиди имаме тук. Коноплянка. Ди Мария. Ахио Ди Мария. Ахио Ди Мария ще го сложим в резерва, защото ще сложим Неймар Джуниор, естествено там. Неймар Джуниор идва тук. Дай ми тук, кой ще се падне. Даниел Алвеш. Тиаго Силва, Годин. Нещо хубаво, хора. Да. Не запоках нещо, да. Добре. Още ще направим един пак опенинг. Сега ще ви кажа имам склад бюдрани. Чакайте за едни, 4-3-3. Дибала ти я показах ви ги. Чакайте. Ето виждате имам Модрич, Искалерати, Ибрахимович, Погба, Видал, Матьо и Уелкот. Другите играчи Ракити, Чарпида, Суарес, Дибала, Серджио Рамос. И това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви харесва. Така не забравяйте да се абонирате за моят канал, да стъпчете лайк бутона и да поставите един коментар долу. Чао, бай, чао!